Делници е предаването, което гледате в момента. Наш гост днес е Методи Лалов. Добър вечер. Добър вечер. Добре дошли, юрист. В така общински съветник, в столичния общински съвет. Но, господин Лалов, искам да започна с това, което вие публикувахте днес в мрежите и което изпратихте като сигнал до прокуратурата. И повода за това, лично аз за това съм много горд, е предаване на телевизия на Евроком и по-специално едно разследване на Валя Ахчиева, което снощи са гледали, унази вечер са гледали нашите зрители. Да, изпратих сигнал до градска прокуратура с копие до главния прокурор Иван Гешев за това, че очевидно председател на Софийски градски съд е лице без гражданство, Алексей Трифонов, за което информация има вече от близо 3 години и въпреки това институциите, Висшия съдебен съвет, прокуратурата, Общинската администрация на район Илин Ден, Министерство на правосъдието бездействат и никой не се взе да изясни в крайна сметка този казус и да отстрани това лице от управлението на съда. Законът е категоричен, не може лице, което не е български гражданин, да бъде магистрат, да бъде съдия, прокурор, следовател, а оттам нататък и административен ръководител. Валя, че този... каза, че преди 3 години точно още така. Този въпрос беше повдигнат още по времето, когато течеше конкурса за назначаване на Алексей Трифонов. Този въпрос беше доби публичност. И прокуратурата, очевидно, трябва някой да й тропа на вратата. Очевидно, това трябва да се случи. И затова аз подадох сигнал. Тя не се самосезира. За други случаи сме виждали главния прокурор да държи напоителни речи, да говори кой крив, кой прав, кой виновен, кой невинен. Този случай така му минава през едното ухо и излиза през другия. Затова му написах да може да чете. Сега да видим прокуратурата дали ще действа. Както вие сте написали, няма данни за избор на българско гражданство. Да, разследването да. Е, журналистическото разследване не е просто голословно, то е напротив, е достатъчно задълбочено, обосновано, подкрепено с документи. Прокуратурата къде гледа? Очевидно някъде друга. Ето господин Трифонов, този човек самия не можа да даде обяснение за своето гражданство. Висшия съдебен съвет, който отдавна трябваше да го уволни от съдебната система, отказва, но няма нищо чудно в това. Във Висшия съдебен съвет мнозинството е мажоретки на главния прокурор Гешев. Какво става с... Нека гражданите знаят, когато един съдия има основание да бъде уволнен във всеки момент, този съдия може да попада в зависимост. Този съдия не е ясно как постановява присъдите си. Този съдия не е ясно как разпределя делата. Този съдия не е ясно какви служители назначава в съдебната система. Дали независими, дали отговарящи на закона или подчинени на нечия задкулисие, включително и на друга държава. Алексей Трифонов има данни, че не е български гражданин. Впрочем, има данни, че не е никакъв гражданин, а патриче е, т.е. човек без гражданство, но това и това го прави зависим и несъвместим с това да е магистрат. Добре, все пак вие сте специалист, бяхте съдия също. Така. Какво става с актовете и присъдите, които той е подписвал? Става голям проблем. Участието на лице в съдебен състав, което не може да бъде съдия, определя състава като незаконен, да. А всички съдебни актове, постановени от незаконни състави, подлежат на отмяна по предвиден за това ред. Разбира се, има срокове за това, разбира се, има процедура, но при всички случаи това разколебава тежко доверието в правосъдната система. И държавните институции 3 години не дават ясен отговор. Данил Кирилов шикалкавеше, когато беше министър на правосъдието, Магдалинчев, Кояджиков и Сие, съдебната колегия. Беше тиражиран и този случай. Беше тиражиран. Впрочем, този материал, който беше излъчен тук, журналистическото разследване на Валя Ахчиева, обобщаваше дългогодишните и разследвания по темата. И сезирането на многократно на институции, разговори с общински служители, с Данил Кирилов, сезиране на Висшия съдебен съвет. Вместо това тя беше порицавана, че била притеснила господин Трифонов, Алексей Трифонов. Да. Той се притеснил, има от какво да се притеснява, тъй като излезе факт, който е доста притеснителен за защо няма не е имало реакция от институциите? Вижте, ясният отговор е един и той е ясен. Зависимости. Тези институции не работят за спазване на закона. Гешев има нужда и СИЕ, и Цацаров, и тези, които са Висшия съдебен съвет, от такива хора, които някъде да са с нещо зависими, да ги държат и да бъдат активирани, когато се наложи. Това може ли да се квалифицира като престъпление?
Може, зависи какви документи са съставени във връзка с това гражданство. Сега някои съставени назад във времето ще бъдат невъзможно за преследване, тъй като ще изтекла давност, но в последно време това, което е правено, бездействието на длъжностни лица да изпълнят правомощите си, може да бъде длъжностно престъпление. Зависи какво е правил Алексей Трифонов и хора около него. Може да става дори въпрос за престъпление против републиката. Ето това си заслужава да бъде разследвано, а не Гешев да разследва протестиращи граждани, които били извършили престъпление според него против републиката, за това, че са недоволни от властта, за това, че изказват това си несъгласие с лицата си, с гласа си на площада. Виждате двойния стандарт. Един внедрен, вероятно, твърде вероятно гражданин, т.е. човек в съдебната система, не бива разследван, а протестиращите да. Разколебава се и вярата на нас, обикновените хора, в съдебната власт, защото когато имаме спор, ние винаги сме казвали, ще се видим в съда, точно и така. Вярваме, че наистина там ще има вече справедливост. Това доверие отдавна е разколебано. Всеки такъв случай за мен е достатъчна причина да гражданите да все повече да разбират и все повече граждани да разбират, че съдебна реформа, каквато Демократична България настоява да бъде извършена и прави всичко възможно според представителството си, трябва да се случи. И такава ще бъде направена рано или късно. Понеже вие сте председател на, Демократична България, защо напуснахте председателското място на вашата група в Столичния общински съвет? Вижте, аз подадох оставка, тъй като за мен преди партийното представителство, председателството на една група е пред партийно представителство, преди това представителство и политическото представителство на гражданите. Имам известни различия с част от общинските съветници в групата и самият аз поради тази причина не намирам основание да представлявам да бъда техен представител. Групата е избрана в представител. Няма драма особено в това, но няма как да приема, например, въпроса да остане отворен за... Многократно съм поставил тази тема за фондове, които половината общински съвет взима по над 2000 лева месечно, без реално да се извършва работа. Общински съветници от всички политически групи, зависими, независими. За каква сума говорите? За 2000 лева за по-малко от 1 час месечно работа. Този въпрос стои отворен. Това е тема, която на мен ми е болна, която аз се боря за нея и за която за сега не срещам достатъчна подкрепа. Няма как да приема и определено отношение, свързано с така, моето разбиране за отчетност в партията, за представяне на отчети за изхарчени пари, за взети решения от Националния съвет. Вие така постъпихте с съдийското място. Да, за мен нищо не е на всяка цена, освен това да постъпвам и живея съобразно етичния си кодекс, който кодекс, в крайна сметка, не ми позволява да представлявам хора, когато има някакви различия, по-съществени. Но не ви създава комфорт в обществото? Аз не търся комфорт, пак казвам, за мен е важно да представлявам гражданите, но нека да знаят хората. Различията ни, в крайна сметка, не нарушават това, че групата на Демократична България в Общински съвет е екип, който работи по общинските теми задружно, съвместно и правим всичко, което можем. Убеден съм, че тази моя оставка в крайна сметка може да е нов тласък за още по-добро представяне на нашата група. Сега един въпрос. Вчера в парламента, последния работен ден, на закрито заседание бяха прочетени имена на хора, колеги, журналисти и представители на други професии, които са подслушвани по време на протестите. До този момент се появиха информации, че ще бъдат публикувани някъде тези имена. Ако тези имена бъдат публикувани, подлежи ли този, който ги публикува, на някаква наказателна отговорност, защото това е закрито заседание? Да, аз гледах заседанието на Народното събрание. То беше закрито именно поради това, че се съдържа класифицирана информация, която като такава, достъп до нея могат да имат само оправомощени лица, в случай народните представители. Огласяването на такава информация при всички случаи е противоправно, докато не бъде снет грифа за съответна степен на секретност на защита.
Така че не знае откъде граждани и журналисти са получили списъка на конкретните подслушани лица. На мен ми се струва, че народните представители трябваше да направят възможното да поискат тази защита да бъде свалена и гражданите наистина да научат не само тези, които са били послушвани, а и доколкото става въпрос за протестиращи, а и за политици и обществото, за да знаят в крайна сметка на къде властта е удряла. Става въпрос за огромен брой хора, но днеска пък какво преди броени минути научих? Правителствената болница, да. Точно така. Разбра се, че в правителствена болница имало монтирана подслушвателна техника и в крайна сметка очевидно болни и служители са били подслушвани без да знаят. Питам се защо в една болница има по болнични стаи и въобще в болницата има подслушвателна техника. Очевидно пореден опит да се знаят неща, които държат зависимост определени държавни служители. В правителствена болница, както знаете, се лекуват държавните държани. Но според публикацията на Атанас Чубанов, имало е доклад по тази тема, който е бил предоставен на служебния министър Кацаров. Да, този доклад е предоставен на журналистите по закона за достъп до обществена информация. Ами не зная защо чак сега и защо по този ред, а не служебния министър да огласи и тези безобразия. В този доклад, впрочем, става дума не само за подслушвания, ами тук за огромни суми, получени от господин Спасов. Вие бихте ли се купили дозатор за сапун за 700 лева? Не зная за какъв конкретно става въпрос, може би не, но пък се питам какво ще е това допълнително материално стимулиране, което е получил господин Спасов в размер на 535 000 лева. Толкова, да, само за една година. За 2020. Аз ценя труда на всеки един специалист, високо платен и високо квалифициран, но когато става въпрос за държавна болница, питам се какво ли е направил този човек и за когото да получи над половин милион лева допълнително материално стимулиране все към пак, някакво основно стимулиране. Вие сте заплащане. Човек от съдебната власт, да ви прочета изречението от доклада. Изпълнителният директор Любомир Спасов е получил 535 000 ДМС допълнително материално стимулиране за 2020 година, без да има подписан договор. Без да има подписан договор. Чудесно, не зная как се изплаща сума, допълнително материално стимулиране, към може да бъде платено само към на човек, който работи по основно трудово правоотношение. Не зная какво се случва и как така, но ето такива фрапиращи случаи трябва да получават отговор. Знаете ли защо не получават отговор? Защото не. Имаме Гешев, който се е зает да брани това дали да е предводител на преторианска гвардия, а не да се занимава точно с такива случаи неговата прокуратура. Затова гражданите трябва да знаят. Отстраняването на Гешев е първа стъпка, съдебна реформа, която да не позволява гешевци, която да не позволява прокуратурата да унижава гражданите и да защитава мутрите, трябва да бъде извършена. Има законопроекти, внесени на Демократична България. Следващия парламент трябва вече да се вземе да работи по същество по тези проекти. Въпреки трудната обстановка и този парламент свърши нещичко, а отне поне тези въоръжени гавази от ръководството на Гешев. Сега Бюрото за защита на свидетели ще бъде подчинено на структура, която е отчетна, тъй като прокурора отказваше да тази публикация има и факсимилие на доклада на съвета на директорите на болница Лозенец до доктор Стойчо Кацаров. Ако колегите, малко по-най-отдолу е колеги това нещо, ето ги това, вие ги виждате. Да. Нека в първата страница да видят зрителите най-отгоре. Още малко да... Ето тук, да. Доклад. Да, ясно. Ето документ, официален, очевидно, изведен със съответни номера, подписан. И това е всичко, което говорихме досега. Но вижте, какво да ни изненадва за такъв доклад, като ние разбрахме, че магистрала Хемус, голяма част от нея се строи от незнайна фирма, платени са десетки милиони на без някого. Да са отчуждени. Без да са отчуждени имотите, без да има разрешение за строеж, без да са развити съответните процедури. Това да не е някой да отсекал едно дърво в нечий двор, това е огромен терен, който се вижда не просто така от космоса, и от космоса, само не го видяха българските институции. МВР, ДАНС, прокуратура, горски стопанства. Какво се случва?
Така че какво очакват? Могат да започнат тези хора, на които се, на чието места се строи тази магистрала, без да са отчуждени, да почнат съдебни дела. Тяхното да искат мълчание, да... Тяхното мълчание е доста така симптоматично. Тези хора не може да не знаят какво се случва. Очевидно имало разговори, очевидно нещо им е обещано. Очевидно нещо е плащано. Може дали обещанието да е изпълнено. Може би да, не може един и двама да не видят, но десетки хора да не разберат, че през имота им минава магистрала. Това не е черен коларски път. И това са ниви, да. И това са ниви, да. Това е изключено. И то ниви, които вижте в близост има и обработваеми терени. Как някой не видя и не разбра. Но когато имате авторитарен режим като Борисовото управление, когато знаете, че ако се противопоставите на властта, най-вероятно ще пострадате, ще ви дойде Гешев, който може и да ви е послушал преди това. Какво да направите? Сега няколко думи да преминем и към политическата част от нашия разговор. То всичко е политика. Е политика. Да, в края на краищата. Но от днес вече имаме ново служебно правителство. За първи път едно служебно правителство предава властта на друго служебно правителство, но както и да е, това няма нищо лошо. Да, това е особеност, но в крайна сметка упражняването на държавната власт, дали от редовен кабинет, дали от служебен, е разписана в Конституцията и по този начин няма нищо, кой знае колко особено. Единствено, че служебното правителство без парламент не може да прави в крайна сметка законодателни предложения и да изпълнява наистина стратегически дългосрочни цели, но по-добре е такова кратковременно и по-неефективно управление, отколкото ефективно в кражбата си управление. Все пак като представител на така демократичните среди, как коментирате новият проект на Петков и Василев? Знаете ли, аз наблюдавам се с интерес както техните действия, така и техните заявки. И си мисля следното. На политическата сцена няма никакъв проблем, когато има конкуренция. Да. Добре да има конкуренция и на идеи, и на решения за управление, отколкото както имаше досега конкуренция на полето на корупцията. Партиите на статуквото състезаваха кой първи и кой повече да краде в една среда, която поддържаха години наред. Сега всеки нов участник, който показва различно поведение, който разкрива безобразие, който прекратява кражби, е добре дошъл на политическия терен. И впрочем, без значение политическите представители какво мислят. Важно е какво мислят гражданите. Те събраха, обаче голямо доверие имат вече от страна на гражданите. Да. Но и знаете ли, нещо важно. Казват, виждам анализатори, как Кирил Петков и Асен Василев ще откраднат в кавички от избирателите Демократична България. Как ще откраднат? Добре е хората да знаят, че първо никоя партия няма гласовете на своите хора, на своите избиратели, трябва да се бори всеки път и трябва да се доказва. За всеки глас, да. И второ, двамата бяха в служебен кабинет, доказаха се в управление, което обаче беше назначено. Тя ги назначи президента. А Демократична България се бори за политическо представителство без да е във властта, с идеи, с програма, нещо, което е по-трудно и по-дългосрочно. Как да искате от Демократична България да докаже би ли се държава в управлението като Василев и Петков, след като не е в управлението. Има така нещо... че те имаха шанса да бъдат в реалното управление. Показаха добро поведение, добри решения. Добър рейтинг. Той е възоснова на това им поведение. Аз предполагам, че ще бъдат най-малкото добри партньори или добри конкуренти на полето на идеите с Демократична България. Не ви ли се струва, така, господин Лалов, че може би те с обявяването на този проект трябваше да обявят и структурата, с която ще тръгнат? Партия, коалиция от партии и така нататък? Защото сега започват едни спекулации. Да. Вижте, вярно е, че колкото по-бързо бъдат изяснени факти, толкова по-добре и именно спекулации няма да има, но в крайна сметка не зная какви са реалностите покрай тях двамата, какви идеи имат и как виждат своето политическо битие. В този смисъл сега и ден, два, три да изчакаме, няма нищо страшно и в това. Той самия финансов министър каза, че ще си почине един-два дни и тогава... За мен е важното послание е следното и днес видях, че се разбуниха духовете, тъй като Кирил Петков каза, че с дясна политика ще постигат леви цели. Да. Нека и
Асен Василев пък го допълни в крайна сметка, че има достатъчно пари в държавата, стига да бъдат намалени кражбите. И ето това нека искам да кажа. Гражданите трябва да разберат, няма нужда от повишаване на данъци, например, от повишаване на административната тежест. Напротив, и с ниски данъци, с малка административна тежест, с по-малка намеса на държавата в бизнеса, могат да се събират достатъчно данъци, които ако не бъдат откраднати, да стигнат и за добра социална политика. Как да има досега за хората, след като всичко изтичаше в чекмеджетата, очевидно там на Борисов и на неговата компания. Така че, нищо страшно, идеологически ще се позиционират партиите и представителите, и новите играчи, но по-важното е първата стъпка е да бъдат спряни кражбите. Тук няма идеология. Кражбата няма идеология. Кражбата е алчност, кражбата е ненаситност. Аз искам да цитирам тук един друг наш гост, който често гостува, господин Панчугов, политолог, и ще ви помоля за така ваше мнение. Той е казал следното, което звучи много интересно. Петков и Василев ще опитат да запълнят ниша в отношенията граждани-политици. Да, да. Има, вижте, нали виждате на изборите над 50% има негласуващи. Mm-hmm. Очевидно доверието към политическата класа е разрушено от партиите на статуквото начало с Борисов. Тепърва ще трябва да бъде печелено отново. И всеки, който се заявява с лицето и името си, всеки, който се е доказал, че може да бъде адекватен представител на интересите на гражданите, в крайна сметка при всички случаи ще запълва ниша тоя вакуум, който е между гражданите и между политиците. Млади хора, енергични хора, образовани хора, действени хора, какво искаме друго? Искаме Борисов, този... Неговите Ленин... хора днес казаха, че това е провал, служебното правителство. Всяка оценка от ГЕРБ за провал на друго управление, което не краде и не създава, не възпроизвежда този модел на авторитарен управление, ще бъде провал за тях. От гледна точка на гражданите, това е успех. Колкото и грешки да се допускат в управлението, колкото и нюанси да има, всяко нещо, което преустановява тези кражби, подслушвания, липса на съдебна система, реално добре работеща, зависима икономика от държавни и от обществени поръчки, които се разпределят по неправилен начин, не по законовия начин, които се раздават на свои хора. Прекратяването на всичко това, здравеопазване, което е неефективно и в което потъват милиарди, МВР, което бие протестиращи и подслушва очевидно незаконно и то масово, всичко това трябва да бъде разтурено преди да започне да се гради или поне едновременно с това. Ами да се надяваме, че демократична България, да, България, всички демократи в страната ще се обединят за следващите избори и да има един добър успех, защото все пак синята идея живее в сърцата на хората. Нека хората не мислят за разцепление. Всяко представителство от адекватни хора, които имат конкуренция на идеи, които имат идеи, може да бъде както предизборно, така и в последствие. Няма нищо страшно в това и това не означава разцепление. Някои говорят, пак ще се цепи дясното. Кое е дясно? Че на кого е монопол това дясното? Някой да казва цепите от моята част. Няма такова нещо. Промяната продължава. Да се надяваме, че ще дочакаме още по-добри времена. Благодаря ви, желая ви успех. Благодаря. Господин Лалов, ще се виждаме и чуваме често в това студио, защото предстоят важни дни. Благодаря ви още веднъж. Време за реклама.